Това видео не е финансов съвет. Всеки носи отговорност за действията си. Здравейте на всички! Това е много важно съобщение. За всички, които са ползвали приложението през последните години, и за тези, които продължават да го ползват. Валутата е вече на пазара и може да изтеглите вашите монети, като ги обмените в борса. Обаче има голямо но. За да може да обмените вашите монети, трябва да преминете KYC верификация. Последен срок за преминаване през верификацията е 14 март 2025 година. Това е последно повикване и ако не преминете през верификацията, ще загубите всичко изкопано до момента. Какво да направите сега? Трябва да влезнете в приложението и да натиснете върху трите чертички горе вляво. След това трябва да натиснете бутона Mainnet и да изпълните всички стъпки. Може да отнеме време, но не се притеснявайте. И какво да правите с валутата? Според мен тя има добро бъдеще, защото действа по различен начин и има огромен потенциал.